Ако спечелят, ще спечелят за трети път в историята на световните първенства след титлите си през 2006 и 2008 година. Ако ли не, французите ще станат за първи път световни шампиони в групите, макар и с грешка. Започват с две упражнения с кръгло с едно. Още една единица за трудност. Комбинация. Много добър синхрон. Франция, това е въпросът.